Здравейте отново, с удоволствие бих искал да ви представя следващият гост, един млад и невероятен експерт, който в последните години се доказа като един от топ e-commerce експертите и Facebook експертите в България. Участва в всички, ще да кажа почти, но най-вероятно във всички събития в България, бива канен и споделя наистина практична информация, защото точно по тази тема ние имаме нужда от практична информация. Това е Виктор Стоилов от Markademics. Викторе, здрасти! Привет, Стенли, благодаря за поканата. Благодаря, че първо прие да участваш днес и съответно в името на Markademics като нейн основен представител станахте наши партньори за едно от най-важните събития в F5Conf, а именно конференцията за e-commerce. Това е наистина едно дългоочаквано събитие от всички, особено сега за предстоящото Q4, и ще се радвам да ни разкажеш малко повече за какво да очакваме, но преди това за хората, които според мен те са малко, които не те познават и които не са те виждали, но разкажи на 2, на 3 с няколко думи за твоите успехи и всъщност защо хората трябва да чуят в последствие съветите и грешките, защото сигурен съм ти си ги изпитал. И продължавам да си ги изпитвам, да си ги изпитвам постоянно. Да. Ами за тези, които не познават, аз съм Виктор, основател на Markademics. Радвам се, че все още ми казват един от младите маркетолози в страната. Но стартирах преди 6 години Markademics, напълно сам, след което лека по лека изградих екип от млади e-commerce експерти, които обаче постигат страхотни резултати из целия свят. Имам собствени онлайн магазини и като цяло това е нещо, което правим по цял ден, да рекламираме всъщност онлайн магазини. И това, което видяхме всъщност е, че за да бъдеш добър в това да рекламираш в e-commerce индустрията, трябва да имаш много повече знания, отколкото просто как се пускат Facebook реклами и какво е Advantage Plus в момента, при което е много нашумяло, или как просто да настроиш рекламите. Има много неща в бекенда отзад, които трябва да разбираш, за да можеш да направиш успешни рекламни кампании, да направиш най-важните неща, които сега има нужда конкретния бизнес. Понякога бизнесът ще има нужда от това да изкара малко по-добра печалба, по-добър профит марж да има за определен период. В друг момент просто ще има нужда от много нови клиенти, които да влезнат дори с по-малко печалба. Така че ние трябва да бъдем много адаптивни и да разбираме истинските нужди на нашите клиенти, така че това се случи. Така, това, което можем да очакваме всъщност от F5 конференцията за e-commerce, аз съм си поставил лично като съорганизатор амбиция това да бъде наистина най-добрата e-commerce конференция, която някога е правена в България. Гостите лектори ще бъдат на световно ниво. Мога да открехна лека, то не е вече чак такава тайна, но един от гостите ще бъде Алекс Федотов, който личен мой ментор, един от най-популярните лица в момента за що се отнася до рекламиране на онлайн магазини, така че ще имаме както локални, така и международни гости, които са на световно ниво, на които на всеки един от тях съм казал, че искам да направят такава лекция, че те самите да биха си платили за конференцията и след това да им бъде лекцията, която да са запомнили в крайна сметка и да разказват за нея много дълго време, така че поставяме си много високи цели, много висока амбиция, така че когато даденият човек гледа конференцията онлайн, да си каже, да, наистина си заслужава да си отделя този ден, защото това ще ми е деня, в който аз ще науча страшно много нови неща. Което е всъщност основната причина, поради която и ние дойдохме при теб с покана, защото ти, освен че гориш в това, което правиш, го правиш и всеки ден, супер успешно за твои клиенти и съответно за твоите собствени проекти, и най-вече знаеш какво да изискаш от други експерти, за да могат те да отговорят на тези очаквания, които ти самия им поставяш. Защото всички знаем, когато правим конференции в България, по някой път конференциите се разделят с фокус повече нетворкинг, повече информативни лекции, докато тук това, което всъщност прави разликата при нашата конференция, защото макар всички други конференции да са уникални за своя пазар, e-commerce конференцията тук в нашия форум не е уникална като първата или подобна, но ще бъде уникална спрямо какво? Съдържанието, както сподели.
тъй като така или иначе тя ще е онлайн и ние трябва да направим така, че да компенсираме точно, че няма да имаш този нетворкинг момент, който е по време на самата конференция, въпреки че имаме нетворкинг събития след това, но да можем да компенсираме с нещо, което човек да си каже наистина, вау, това е сериозният ми ден, и тъй като ще е на 1 ноември самата конференция, това е точно периода преди черен петък. И това ще бъдат точно последните моменти, в които да направим последните приготовления и промени преди черен петък. И преди 3 години, стартирайки един от моите брандове, точно около 1 ноември направихме едни много сериозни промени в офертата, която бяхме задали на нашия онлайн магазин. И това го направи от магазин, който губеше пари в началото, го направи магазин, който след това пишеха в Forbes за нас. И всъщност това е понякога един много дребен съвет. Може да промени изцяло бизнеса ти, изцяло даже бъдещето ти, защото за нас, променяйки едни дребни неща в нашия бизнес с Благовест, направи така, че да имаме 7-figure e-com бизнес в рамките на само 6 месеца. Я го кажи сега на български, за да могат хората да разберат, че това всъщност е милионен бизнес. Милионен бизнес в рамките на 6 месеца, да. Защото това, разбира се, пазар е съвсем различен, цял свят не е в България, но всъщност вие имате изключително много успешни клиенти и проекти тук, също на локалния пазар, и ще имате така огромната възможност да споделите и какви са разликите между това да имаш онлайн магазин тук и как се управлява такъв и от рекламната му част в чужбина. Имаме едни-двама млади успешни предприемачи, които са по-млади от теб, мисля, ако не се бъркам. От Ina Essentials, наистина двама. Ina Essentials са точно най-голям по-големи от мен, така че, така ли? Така че почти сме набори с тях. Добре, значи почти набори, те също в 7 цифри, дай Боже всеки му такива млади хора, около които той да стои и да може да черпи вдъхновение и информация, но това са хора, които правят български продукти и го изнасят в чужбина, правят фурор тук и те ще разкажат своята история. Какви други обаче истории имаме още в самата конференция? Защото това, което аз мога да споделя, че на мен ми е интересно, когато си говорихме за e-commerce, е, че на нас ни трябват вдъхновяващи примери и стратегии от различни брандове, които вече са успешни, за да видим какво можем да си вземем. Мога да дам пример с това, че един от най-успешните български фешен брандове в света, By Far, ще имаме техен представител, което изобщо не е малко. Елене, e-commerce директора на By Far. Ако все още не сте чували за тях, то определено трябва да го направите, защото те направиха фурор в цял свят и това е българска компания с български собственици, които постигат буквално холивудски успех. Постоянно, така че ще чуем тяхната история и това как те структурират вътрешно своите маркетинг процеси, което наистина ще надникнем в нещо, което аз самия не бях виждал до този момент, работейки вече над 6 години с онлайн магазини. Защото те имат един много интересен мултиканален подход, който мисля, че много рядко иначе може да среща, и те са прекрасен пример за това как с една просто много, много хубава идея и с много, много мечти, но и много умен маркетинг, как се постигат страхотни резултати. Така че ще видим и Васко и Жоро, от Ina Essentials, които правят наистина чудеса, може би една от най-бързо развиващите се български компании в света изобщо, които правят чудесни неща. Ще видим наистина най-добрите експерти и в Facebook, и в Google, и в имейл маркетинга за страната ни, така че очакват. Имаме и панели, извинявай, ще имаме и страхотни панели, имаме и страхотни панели, в които ние сме поканили хора, които ще споделят буквално как са стартирали различните гледни точки, какво да направиш като стартираш и да направиш един бранд. Консултанти имаме нашите спонсори, които са в различни вертикали, с които ще имаме образователна дискусия, без спонсорски реклами, в които те във всяка една вертикала ще споделят интересни данни. Имаме един страхотен баланс между млади предприемачи, млади маркетолози, опитни хора с понад 15-20 години опит. Имаме всичко това на едно място. Имаме и международния опит, който също ще внесем. И всичко това го правим с цел да покрием максимално широк спектър от хора и максимално широк спектър от интереси, които ние да задоволим от страна на нашата аудитория
и наистина това да бъде най-полезната конференция за тях. Така че не гоним това да бъде най-шайни, най-блъскавото нещо на света и така нататък. Не, гоним качество и това, след като си тръгнат след тази конференция, си кажат, това беше най-полезното нещо, в което съм инвестирал своите средства в последните години. Амбициозна цел, надявам се да я постигнем заедно. Последните години валидираме тази идея, че е възможно. Надявам се отново да я преповторим, потретим и така в дългите години план, които имаме. Нека да минем и към образователната част, защото съм сигурен, че голяма част от зрителите ни се интересуват доста от съветите, които ти би им дал, какво да правят и какво да не правят. Разбира се, стартираме с най-важното, пак казвам грешките, защото те са най-лесно да спрем да ги правим, а по някой път само това ни прави успешни. Абсолютно. Аз съм избрал 3 неща, върху които можем да се фокусираме веднага. Първото е липсата на достатъчно рекламно съдържание. Преди това и колегата от HTTP спомена за Advantage+. Advantage Plus изисква изключително много рекламно съдържание. Ако нямате достатъчно изображение и видеа, това ще носи големи проблеми. Всеки път българските онлайн магазини ми казват следното, много е трудно да се работи за рекламно съдържание, да правим видеа, да търсим контент креатори, хора, които да заснемат съдържание, инфлуенсърите искат много пари и така нататък. Аз бих казал следното, ако нещо е трудно, значи трябва да го правите, защото всички останали няма да искат да го правят. И рано или късно ще видите, че това ще е разликата между това да имате успешен онлайн магазин и това да нямате. Много често разликата между това да имате добър ROAS и лош ROAS е едно рекламно клипче, което да ви е направил един добър контент креатор, който да е направил наистина хубаво видео, в което да обясни как използва продукта, защо го използва и какви са резултатите от дадения продукт. Защото в едно такова видео може в рамките на много кратко време, на 15 от 30 секунди, може да разкажете много повече, отколкото в един рекламен банер или в една динамична реклама, в която не давате кой знае колко много информация на даден човек, докато от другата страна виждате истински човек, който разказва за собствения си опит, използвайки вашия продукт. Това е много по-силно от всякаква гледна точка. Така че първата грешка, която виждам постоянно, тя не е само в България, но у нас е много по-специфично и имаме много повече поле за развитие в нея. Това е липсата на достатъчно рекламно съдържание. Второто нещо, което наблюдам все повече и виждам, че в световен план става все по-важно, и това е неглижирането на репутацията на магазина. Хората проучват. Все повече хората проучват. И дигиталната грамотност на населението у нас расте всяка година. Възрастното население, което има по-висока покупателна способност, все повече и повече вече проучва. Не е само младите да гледат и да четат ревюта и така нататък, но ние вече виждаме, че не можем толкова лесно един вид да подлъжем аудиторията си просто с една реклама. Трябва да поддържаме да имаме добър продукт, добър customer service, т.е. добре да се държим с клиентите ни и да направим така, че репутацията ни онлайн да бъде колкото се може по-добра. Да не лъжем най-важното нещо и да правим така, че в Google, в Trustpilot или изобщо коментарите ни във Facebook да бъдат колкото се може по-добри. И третото нещо, което забелязвам все повече и повече, това особено при по-младите амбициозни маркетолози и предприемачи, това е фокуса върху дребни детайли. Всяка една дребна настройка в Ads Manager да бъде перфектна, да се скалира точно с примерно 20% и така нататък, обаче да не виждат, че офертата не е окей. Да не виждат, че всъщност уебсайта има проблеми. Да не виждат голямата картина, че имаме, в крайна сметка имаме пазар и дадения пазар ние му предлагаме даден продукт, който трябва да го предложим по максимално добър начин и този потребител от другата страна да се довери на него. Само че това няма да се случи с някой малък трик в Facebook или с смяната на бутона, примерно зад токарт от това да е черен, да стане зелен или син или какъвто и да е било друг. Не, това са важни неща в по-дългосрочен план, в по-голямата картина, но когато ние стартираме или имаме средно голям магазин, фокусът трябва да бъде това, което аз предлагам на пазара, достатъчно добро ли е и представям ли го по правилния начин, така че аудиторията ми да се довери. Така че фокусът върху древните детайли трябва да отиде, да бъде изместен малко от работата ни. Аз лично съм попадал в този капан. Всичките ми колеги са попадали в този капан. Мисля, че няма човек, който да не го е правил с малко повече опит, но бих казал, че това е една от най-основните грешки, които забелязвам.
Чудесно така ги артикулира и в последствие, нали, направи супер транзишън върху и съветите. Нека да видим и какви са съветите, които си подготвил. Първото нещо, което всъщност отговаря на първата грешка, това е работа с Content Creators. Намерете си хора, които обичат да създават съдържание. Може да не са официални инфлуенсъри, може да не са хора, които това им е професионалната работа. Намерете хора, които обичат да се занимават с Instagram, с TikTok, с каквото и да е било, и те да ви направят видеа, с които да изпъкнете. Това са unboxing видеа, т.е. как отварят продукта и какви са им първите впечатления. Product News, това е как използват самия продукт. Social Proof, това е да покажете, че какви хора използват вашия продукт, защо го използват дадения продукт. И ефекта от него. Да. И в крайна сметка е ревюто, да ви направят ревюто, да ви кажат, аз използвам даденото кремче примерно 3 месеца, по-хубав крем не съм използвал, промени ми изцяло живота, нямам вече проблем примерно с акне или с каквото и да е било друго. Тоест да имате малко повече маркетинг във видеята. Да не е просто хубава снимка, хубаво видео. Нали? Може да платите и 10 000 лева за много хубаво видео, обаче то да не продава. Защо? Защото нямате маркетинг елементите. А едно селфи видео, което се прави за 30 секунди от човек, който казва, тествах го, бях скептичен, обаче наистина работи, и има много по-силен ефект, отколкото едно видео, което е с 5 професионални камери, монтажисти и така нататък. Второто нещо е да си представяме оферта по колкото се може по-добър начин. Понякога имаме, то не знам дали е комплекс или нещо, но много се страхуваме да си представим офертата по качествен начин. Трябва да покажеш защо това, което предлагаш, наистина си заслужава, и това е много по-важно от всеки един друг детайл. Както казах, с колегата ми Благовест, моят бизнес партньор за един от магазините ни, когато си сменихме офертата и я направихме да изглежда чудесна в очите на нашата аудитория преди 3 години около черен петък, това беше причината изобщо нашия магазин да просъществува и да стане изключително сериозен и голям. Извинявай, какво направихте? Може ли да дадеш смисъл, добавихте бонуси, намалихте цената или някакъв комплекс? Направихме бъндъл, който имаше смисъл от него, защото продуктът има смисъл да се използва от 2 човека. Направихме бъндъл за 2, който общата му цена беше по-добра, отколкото на всеки един друг потенциален наш конкурент на пазара, с което аудиторията виждаше, че получава страхотна цена. От друга страна имаше логика да купят 2 броя, а не един. При което маржа на всеки от продуктите за нас беше по-нисък, но това създаде толкова голям интерес у хората, че ние компенсирахме с много повишен conversion rate в нашия магазин, и обем. Което просто обема беше невероятен в този момент. Така че това ни помогна. И третото нещо, за което бих наблегнал още сега, и е чудесен момент, защото сме в началото на септември месец, това е ранно планиране. Планирайте си от сега, вижте какво имате налично и как може този черен петък и тази Коледа да бъдат различни за вас, да бъдат по-добри отколкото на всички останали, защото в повечето случаи това, което правят брандовете, миналата година давахме 20% на целия магазин и тази година ще направим 20% на целия магазин. Или миналата година имахме там едни стоки, които бяха залежали, тях ги давахме на 50% и писахме до 50%, а всичко останало беше на 20%. Такива неща и аз съм правил като грешка. Всеки ги е правил и те понякога даже работят. Да. Но идеята е да видим, окей, това пак е планиране, между другото. Да, даже е добре, ако има и такова нещо. Колко е по-рано, ако в началото на септември месец, ако има такава среща, каква процентна стъпка, нали? Да. Така че трябва да помислим за нашия пазар и трябва да помислим наистина аудиторията ни с какво ще впечатли, така че тя да купи от нас. Много често пренебрегваме и се опитваме да компенсираме с това да сме по-добри, да кажем, в пускането на самите реклами, че това ще компенсира за лошата ни оферта. Не, много рядко ще компенсира. Все повече хората, които пускат реклами, стават все по-адекватни и основите вече ги имат. Ако преди 3-4 години можехме само с основи да изпъкнем пред пазара, сега не можем. Сега не е само до това да знаем как се наглася дадената реклама. Digital Pro се е постарало хората да знаят как да го правят това нещо. И от тази гледна точка сега трябва да изпъкнем с другото, с маркетинга. Така че подгответе си списъците с потенциални контент креатори, инфлуенсъри, каквото и да е било, защото там имате време за преговори. На тях ще им отнеме поне 2-3-4 седмици разговори, изпращане на продукти, каквото и да е било друго, така че вие да
стартирате. Не може на 1 ноември да се сетите, че трябва да подготвяте Black Friday. Нали, трябва да се сетите по-рано да го направите това нещо. И ако в момента направите контакт с примерно 15-20 потенциални инфлуенсъри, от тях да работите с 5, чудесно, това ви е абсолютно достатъчно и вие сте си гарантирали, че ги имате тези хора. Да не говорим, че те ще са много по-склонни да работят с вас, защото около 1 ноември всички ще ги търсят, всички ще искат съдържание от тях, а вие още сега, септември месец, ще им казали, хайде да направим едни видеа, може да ги направиш от сега за черен петък и така нататък. Най-вероятно и условията ще са по-добри, и времето ще е по-добро и ще имате на спокойствие, когато влезете в същинския Q4. Ето това всъщност прави разликата един експерт или собственик на бизнес да бъде успешен. Ранното приемане на информация в точния момент, защото точно това, което ти направи като паралел е 1 септември днес и 1 ноември. 2 месеца могат да направят огромна разлика, както всъщност и в началото на въвеждащата ми лекция дадох как едни 30 минути експертно знание, ако се налеят в нашите глави, съответно може да постигнат наистина невероятни резултати. Един страничен и последен въпрос от мен към теб. Офертата на F5 добра ли е според тебе? Аз смятам, че е жесток. Аз преди малко го написах и във Фейсбук. За това, което ще получите, за хората, които ще гледате, за знанието, което ще получите, аз смятам, че е по-добра от всякога. Така че офертата е наистина добра и смятам, че всеки трябва да се възползва от нея. Не го казвам, защото съм част от организаторите, защото съм организатор, виждам какво се случва. И виждам колко сериозно се взема конференцията и всички конференции от страна на колегите. И нивото на качествено съдържание, което ще бъде там, просто смятам, че е безценно. Така че аз знам най-вече за нашата си конференция за e-commerce, че цената е повече от добра и честно казвам си заслужава веднага да влезете част от около 500, защото наистина ще си заслужава. Супер. Благодаря ти за този хубав край. Скъпи зрители, дойде време да аплодираме нашият пореден лектор и съорганизатор в нашата програма F5Conf. Моля, ако това, което Виктор сподели с вас, ви е било полезно, да го покажете в коментарите, най-малкото от респект към неговият опит и желанието му да ви бъде полезен. А междувременно ние имаме нашият пореден гост, с който ще ви запозная след малко.